Уважаеми госпожи, Театър ПАН има удоволствието да ви представи образователно-развлекателния спектакъл на тема природни бедствия Земетръс шоу. Кои са основните правила за безопасно поведение при земетресение? Какви са начините за укриване и евакуация? Как трябва да реагираме, усетим ли първия трус и какво да изключим преди да напуснем дома си? Кой е единният номер за бедствия и аварии? Въпроси, на които малките зрители ще намерят най-точните отговори. В игрите и състезанията те ще се почувстват като истински спасители от гражданска защита. Ще трябва да проявят съобразителност и бързина в игровите ситуации, а мелодичните песни, продуцирани и създадени за спектакъла, ще насочат вниманието им към жизнено важни за здравето и безопасността теми. Земетръс шоу не само ще забавлява и възпитава вашите деца, а ще създаде от тях навици с дълготраен ефект, които ще помогнат за устойчивото им развитие. Всяка неочаквано опасна ситуация има изход, стига да си предварително подготвен за нея. Нашите зрители със сигурност ще знаят как да реагират при земетресение. Към цената на всеки закупен билет, Театър ПАН е подготвил тематичен подарък, а за победителите ще има специални награди. Предлагаме ви кратки видео откази от образователно-развлекателното шоу. Театър ПАН очаква поканата ви да гостува при вас. Приятно гледане! Някой днеска ме попита, що е гражданска защита? С тях в една природна драма екшън има, жертви няма. Щом се случи в България земетръс или авария, наводнения, отрови, те са винаги готови. Вярвай в гражданска защита, срещу бедствията щита всеки може да разчита. Тук на гражданска защита. Едно, две, нека знае се. 100 и колко? 112. 100 и колко? 112. Земетръс, пожар, порой, пак ще те спасява той. Земетръс, пожар, порой, пръв помощник ти е той. Да му се не види, няма как да се предвиди. Идва без предупреждение страшното земетресение. Земната кора решава лекичко да се разшава, костите си да намести и пейзажа да размести. Ала никак не е лека тази дейност за човека. Земетръсът има център. Той се казва епицентър. Всеки в беда разчита. На кого? Може би на баба Мита. Не трябва да гадаеш. Да, на гражданска защита. Паниката е животно, гадно, гладно и страхотно. Гледате с очи големи още миг и ще те вземе. Земетрус, пожар, лавина, идват с паника дружина. Искам просто да ти кажа колко важен е куража. Спазвай смело правилата да се справиш с бедата. Земетръс или порой, стига страх, бъди герой.
и от паниката нека по-велик да е човека!